Знаете ли, че зеленият чай се препоръчва да се пие през лятото, защото извежда горещината от лятото навън, докато белият чай е леко окислен и е с леко светло-жълт цвят. Жълтият чай има лек подобен вкус и оттенък на алкохол. Червеният чай е известен по света с името си черен чай, но в родината си е червен. Това е така заради цвета на запарката, а не заради листата. Те се окисляват и това води до плътен вкус и по-дълбок аромат. Червеният чай е изключително подходящ чай за зимните дни, тъй като затопля тялото. Полух чай е с инвестиционна стойност и се колекционира не само от китайци, произвежда се в провинцията на Юнан. Вкусът му преобладаващ, наситен и изключително завладяващ. Как се случва китайската церемония? Загрява се прясна изворна вода до желаната температура. За всеки вид китайски чай има определен и подходящ градус. После се облива с приспособления с гореща вода отвътре. Измиване и събуждане чрез бързо накисване на чайните листа в гореща вода, изливане на първата запарка чай. Тя не е за пиене, а за изплакване на листата и тяхното събуждане. И накрая време за първата истинска запарка на чай. Листата се накисват между 5 и 15 секунди и чаят се разлива поравно в малките чайни чашки. Поднася се първо на най-възрастния от присъстващите. Сладкият чай е символ на надеждата, вярването, че времето е прекрасно с най-близките и носи сладост и радост. За провеждането на професионална чайна церемония се изискват години обучение, труд, опит, разбиране на философията зад нея, отдаденост, владеене до съвършенство на силата на деликатността. В китайската чайна церемония има магия, изкуство и финес.